Българската национална телевизия представя филм от копродукцията на Евровизия, детски документални серии «Планинарче». Тези планини са много стръмни. Върховете са високи, низините ниски. Те са нашата гордост, нашата радост. Те са нашата опора. Аз живея тук и ми харесва. Това са моите върхове. Казвам се Иван Некич, на 11 години съм. Живея във Велибит. Там долу е моята къща. От тук до училището има 15 км. Искам да стана учител по физическо и по музика, но до тогава ще бъда овчарче. Сутрин ставам в 5:30, за да напоя агнетата. После извеждам овцете на паша и стоя с тях до обяд. Когато отида да обядвам с тях, остава брат ми. След обяда се връщам и ги паса до вечерта. Прибирам се и си лягам. Защо не четеш моите стихотворения? Не са ми интересни. Да ти кажа ли едно? Ами добре. Доброта. Добър е човек, който не е лош, когато в сърцето му няма ни злоба, ни злина. За да бъдем щастливи, сърцата ни от обич трябва да приливат. Добрината не е нещо за един ден. Добри трябва да сме цял живот, и днес, и завинаги. Какво не ти хареса? Първо го публикувай, после ще го прочета. Ако излезе в детско списание, ще го прочетеш ли? Ще го прочета. Ще го запомня. Обещал си ми вече. Изпрати това доброта. Есен. Не, есента мина. Вече е почти зима. Това е за Велибит. Живее близо до него и го харесвам. Това е Велибит. Той е на всички нас. Мислих да изпратя него. Хубаво е. Защо искаш да ги изпратиш в детско списание? За да могат да ги прочитат и деца от други училища. И да оценят таланта ти, нали? Боже, с какво се захващаш? От какво се вдъхновяваш? Не знам. От всичко. От овцете, от скуката, от други стихотворения. Стиховете ми хрумват, докато съм в овцете. Записвам си ги, когато се прибера. Бути, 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 бути. Децата имат право да пеят и играят. И сълзите да гонят надалеч. Те имат право да играят и за тревоги да не хаят. Всяко дете има нужда от мама и татко и с тях да му е хубаво и сладко. Трябва и да ходят на училище, защото то не е мъчилище. Това е по-хубаво, но трябва да го напишеш красиво. Трябва да прилича на истинско стихотворение. А ти какво мислиш, че? Напиши и стихотворение за белките и спрати него. Къде се намира това списание? В Загреб, на улица Масарикова. Пощенският код е 10 000. Питай пощальона. За по-сигурно. Добре. Добър ден! Добър ден! Запиши го 756. 765. Кога ще пристигне в Загреб? Още утре ще бъде там. Какво правиш пак? Домашно ли пишеш?
Или нещо друго? Не дай сега тук. Пречиш ми. Мамо, кажи на Раде да излезе. Какво става тук? Кажи му да излезе или да се махне от леглото ми. Хайде, върви си в твоето легло. Книжен червей. Книжен червей си. Не му пречи. Няма да няма. Защо никога не четеш стихотворенията ми? Никой умен човек не би ги чел. А откъде знаеш, като не си ги чел? Ами просто знам. Направихте ли контролното по немски? Да. Колко изкара? Петица. Бях близо до шестицата. Колко близо? Стига, престани. Този, с когото седиш на един чин, е изкарал шестица. Близо беше, нали? Братята ми обещаха да прочитат стихотворенията ми, ако ги публикуват. Прекалено много им вярваш. А ти ще ги прочетеш ли? Само ако са на спортната страница. Аз съм чела почти всички стихотворения на Иван и много ги харесвам. Не разбирам защо не искате да ги четете. Хубави са. Прочетете ги. На всички контролни и подсказвам, защото тя е моята любов. Красива е като дъгата. Най-прекрасното явление. Харесва ми. Ти си истински поет. Ти ли го написа? Ти ли го написа? Познай за кого е. За Катерина. Селена Гомес. Не е за Катерина. За някой от мечтите ти. Може би. Днес няма елени. Няма и зайчета. През седмицата ставам в 5:30. Понякога закусвам, понякога не. До средата на пътя ме вози мама. После се качвам в автобуса. Събираме и другите ученици и отиваме на училище. До часовете ни остава половин час. В това време играем в футбол. Добър ден! Добър ден! Пристигна новият брой на списанието. Дай да видя. Къде може да бъде? Това ли е? Стихотворенията ти ги няма. Другия път може да имаш късмет. Нали? Не са ми отпечатали стихотворенията. Други стихотворения имаш ли? На ученик от твоето училище? Не. А на Тропич? Той написа едно и го отпечатах. Първото му стихотворение и веднага впечата. По-скоро аз ще си намеря работа, отколкото да те печатат. Не се притеснявай, ще се случи. Не ми публикуваха стихотворенията. Кое ти е по-лесно? Да пишеш стихотворение или да свириш? Да свиря. Тогава свири. Студено ли е навън?
На мен ми беше студено. Не се отчаивай. Никой не успява от първия път. Нали? Спокойно. Ще успееш. Да. Разбрахме ли се? Да. Майка ми. Косата ѝ е дълга и мека, като розов цвят. Гласът ти мил и нежен, като птича песен. Ръцете ѝ са топли, като слънчеви лъчи. Малко е строга, но е с ангелски очи. Дори когато ми се кара, го прави с доброта. И беляда съм направил, гневът ти бързо отминава, защото тя обича своя непослушник. Кога ще ми купите пиано? Ще отида до магазина в петък. Ще ти купя устна хармоника. Почти същото е. Нама аз искам пиано. Полесно се носи, докато си на паша. Бележникът ми е пълен с хубави бележки. Петици, шестици, понякога и четворки, което не е приятно. Тайната ми е, че получавам и тройки, и двойки, което не е хубаво. Най-лошо става, когато мама разбере. Из цялата къща се чува как вика. Редовно подготви уроците си и няма да имаш проблеми. Добър ден. Идвам да изпратя още няколко стихотворения. Храня го аз, защото вълк отвлече майка му. Аз бях с овцете. Беше студено и ветровито. Един вълк излезе от гората, аз се разкрещях и той си отиде. Аз нямаше да остана като теб. Щях да избягам и да се напишкам. Зарязваш овцете. Страшно беше. Ти как го изгони? Ами развиках се. Вълците бягат от хората. Доближават се до къщите само през зимата. Когато са гладни. И ти почукват на вратата, така ли? Не точно. През нощта ли? Да. Дойде есента и ми стана тъжно. Пак започваме училище, а това не е добре. Светенцата изчезват, пеперутките отлитат, листата на дърветата опадват. Зимата е близо, усещам я. Няма отърваване от нея. Добър ден! Знаете ли какво нося? Списанието! Новия брой. Ето го! Коя страница? 36-та. Ето го. Моят велибит. 36-та. Браво. Гледахте хърватският документален филм Планинарче. Филмът е подготвен за излъчване от екип на продуцентско направление култура и образование БНТ-1. Добре. Хубаво стихотворение. Сега ще прочетеш ли и другите? Нямаме такава оговорка, само отпечатаните. Всичко ще прочетат.